А сняга затрупа Западна Сърбия средата на май. Завалял е през нощта на височина над 1000 метра. Снежната покривка на места е достигнала 20 см. В по-низките райони снегът не се е задържал, но са унищожени големи площи с насъждения. Полицията призова шофьорите да карат с повишено внимание, особено по планинските пътища. Оказва се, че сняг по това време на годината в същия район не е изненада. Преди 2 години на 15 май натрупа 25 см, в края на април половин метър.